Здравейте на всички! Най-после дойде момента, в който да ви представим този прекрасен екземпляр. Това е Jeep Grand Cherokee Summit изпълнение 3-литров дизел 2014 година с 8-степенен ZF. Джипчето е на въздушно окачване на 115 000 км, които са лесно доказуеми по Carfax. Също така има богат набор от текстури, които ще се убедите малко по-късно. Както е видно, автомобилът е с лека щита отпред, която вече е отстроена и скоро ще бъде на обява. А сега нека го разгледаме и отвътре. Както може да се убедите по надписите по прозорците, автомобилът е току-що пристигнал, все още мръсен, стоял няколко седмици на паркинг в Канада, както обичаме да казваме, с канадския прах. Но въпреки това състоянието е много добро, седалките са супер запазени. Вратата отзад е автоматична, разбира се. Има огромен багажник. В дясната му част има бас каса, а музиката е наистина феноменална. Както виждате, идва с пълен набор от инструменти, а от същото копче можете да затворите и вратата на багажника. Автомобилът разполага и с копчета за отваряне на гаражни врати, както и палене от ключа. А сега нека се насочим към интериора. Както виждате, всичко е прашасало, но интериорът е много запазен. Имаме копчета за смяна на скоростите от волана, имаме голяма навигация, както казах, копчета за отваряне на гаражни врати, огромна панорама. Автомобилът разполага с старт-стоп система, запалването става чрез копче. Натискаме спирачката, натискаме копчето и виждаме километража 116 493 км. Оригинални. Панорамата си работи без никакви проблеми, отваря се и се затваря, както се вижда. Автомобилът е в много добро състояние и ако някой има интерес към него, с радост ще му го покажа.